Здравейте, уважаеми почитатели на високите скорости. Отново сме заедно с вашите въпроси, като сега ще се спра на писмото, което е изпратил Владимир Георгиев. Първо му благодаря за добрите думи, за хубавия анализ, който е направил на промените в спорта през последните години. И така, да хвърля бърз поглед върху това, че наистина има една постоянна предъвквана вече тема за това какво, как трябва да се промени в спорта, защо много хора намират състезанията за скучни и изобщо. Какво трябва да се промени, според мен, е основният въпрос, за да стане отново Формула 1 онова, което беше, и всички да очакват с нетърпение всеки следващ състезателен уикенд. Доста неща трябва да се променят в много планове. Според мен трябва обаче да се започне с едно основно нещо, да се намери начин, не казвам да се ограничи използването на финансиране от едни и да се намерят пари за други отбори, но трябва да се намери начин участниците във формулата да бъдат с по-приближени възможности за успех, за да има наистина неочакваност в всяко едно състезание. Да могат отбори, които на различните писти с своите автомобили, чието характеристики са различни, имат различен шанс за успех. Тогава, да, може би отново ще бъде доминиран шампионата като цяло от един, от друг, от трети отбор, но при всички случаи трябва да има възможност всеки един от отборите да получи своите 5 минути слава. А това може да стане само ако наистина участниците в състезанието имат по-изравнен шанс за успех, защото в настоящия формат на спорта няма как отбор с 60 милиона долара бюджет да се състезава с отбор, който има 380 или 400 милиона долара бюджет. Съвременните технологии са такива, че с огромните ресурси, с които разполага един тим, той при всички случаи ще направи много по-добър продукт, много по-добър автомобил за състезание от онзи, който няма същите ресурси. Няма вече гениалността на един или друг конструктор не може да даде резултата, който имаше някога. При приблизително изравняване на техническите възможности, едни и същи двигатели имаха години наред 60-70% от участниците във формулата. Така че това е върху което тя се концентрира на първо място вниманието. Значи, в новия ни брой излезе интервюто с Маурицио Аривабене, но извън него стана така една част от разговора ни, незаписана естествено, на Кръстофона, в която говорихме именно за това. Трябва да има възможност всеки отбор да получи своята изява, да бъде в състояние на една или на друга писта да бъде близо до успех, за да има интерес, за да има непредвидимост в състезанията. Това е изключително сложен въпрос. Много е трудно да се направят така компромисите между отделните интереси, че да се получи в крайна сметка един добър резултат. Но е задължително да се постигне по някакъв начин такова равновесие, такъв баланс в спорта, ако наистина искаме той да продължи да се развива позитивно. Освен това, трябва спорта пак в огромна степен да стане по-разбираем от хората, а това означава голяма част от информацията за всичко това, което се случва в него, да бъде по-достъпна, да бъде показвана на хората и като техника, и като взаимоотношения, и като всички други неща, които вълнуват в крайна сметка зрителите, които се интересуват от състезанията, както беше преди. При една стерилна, затворена среда и комуникация, която допуска само някакви заучени изречения, няма как хората да разберат наистина какво се случва със спорта, но това е друга тема. Основният проблем, според мен, в момента е именно този, че няма изненада, че хората знаят в неделя, да, двата мерцедеса ще се борят помежду си, след тях има някакво съревнование. Не бива да се оставя формулата в такъв етап за дълго време. Винаги имало в историята много пъти един отбор да доминира, но след това винаги имало изравняване. Докато сега вече в новия век, 21 век, имаме повтарящи се цикли на успех на един или друг отбор. И тези цикли са в много пряка връзка с финансирането и с невъзможността на останалите да направят с ресурсите, с които разполагат, достатъчно конкурентна
за битката кола. Това е проблем. Просто тя да се намери начин всички да са в по-близки граници и да има непредвидимост в състезанията. Не е невъзможно. Има начини, с които дори гигантски компании, като Мерцедес, където е много трудно да кажеш в кой конструкторски отдел се работи за Формула 1 и в кой не, или в Ферари, но все пак има варианти, при които това, когато има, разбира се, воля от страна на самите участници в спорта, това трябва да се постигне, за да има истинския успех отново състезанието. И правилата не трябва да се променят всяка година, за да се изравнят отново, защото трябва да се оставят всички да се развиват и да имат шанс да се настигнат в един момент, за да стане отново интересно. Това са не толкова трудни за изказване тези, но в крайна сметка е много трудно всичко това да се осъществи при ужасяващо оспорваните интереси, които има в Формула 1. Благодаря още веднъж на Владимир Георгиев и ще се видим отново заедно с следващи ваши въпроси.